се паска на Велизар Димитров. Топката се тупна в тялото на Андреа Досена. Играта на Ливърпул прави тъж в полза на България. Тербатов получава топката. Живко Миланов е с нея. Миланов по десния фланг. Живко Миланов центрира към наказателното поле. Там няма никой. Гатузо играе с топката. За малко да сбърка. В крайна сметка отново топката е върната в половината на Италия. Живко Миланов се пребори за нея. Много добре. Пас към Илиан Петров. Той зачертар Янков. Янков запази топката в българско владение. Срещу него е Лука Тони. Пас към Павел Георгиев. Топка за Живко Миланов. Миланов бърка обаче в тази ситуация. Слава Богу. Топката от крака на Лука Тони излиза в тъч. Странично хвърляне в полза на България в нашата половина. Но в близост до централната линия на терена. Отясно Живко Миланов няма и с кого да комбинира. Чак сега хвърля към Бербатов. Бербатов спира. Топката след това се